представя. Константине, знаеш ли кое е по-противно от теб? Да се намериш супа в супата. И коса в кюфтето. По-противно от теб е само това малокалибреното райчо. Райчо ми прилича на една пъпка на върха на челото, която трябва да изтискаш до дъно, докато изсвърка хубаво. И след това с малко фондютен покриваш следата, така че като се погледнеш в огледалото, абсолютно нищо да не личи. Да не би да намекваш? Да. Трябва да го убием. И ти си този, който трябва да ми помогне да заличим следите. Ще се справиш ли? До сега не съм изтискал пъпка. Не, той ми е приятел, как така? Константине, помисли си това плазмодий, че може ли да бъде твой приятел? То верно не ми е никакъв приятел. Ми се справя. Колко ме? Ще заличим следите. А, така. Хвана ли се? Винаги съм знаела, че в теб дреме един убиец. Ти си опасен за всички. Аз пък е опасен. Хай. Той може да дреме, той убиец, ама той си дреме. Абе, ти ми дрънкай колкото си искаш. Аз обаче сега ще ида да кажа на Райчо. Какво искаш да ми казваш? Ябълка. Въобще не ме интересува какво искате да ми кажете. Защото аз имам много по-голяма новина, свързана с мен. Спрямо твоя ръст, всяка новина е голяма. Окей, печели, шаре. Само че аз съм спечелил нещо много по-голямо. Кой ще познае какво? А? Ти? Може би ти? Айде да кой? Казвай кой. Спечелих зелена карта и заминавам за САЩ. Вау! И какво ще правиш в САЩ? Ще бачкам при братовчетка ми Патриция. Тя движи най-големия бизнес за химически туалетни под наем и ги дава на всичките увеселителни паркове. А ти какъв ще го играеш? Шеф на туалетната хартия. Окей, признавам ви. Супер сте. Само че аз те първо ще решавам на кого ще оставя етажа си. Living in America! Yeah! Си, сами ли сме? Да, що питаш? Представяш ли си колко хубаво щеше да е, ако живеехме на втория етаж? Летен дъх на златна есен. А къде? Защо мама ти е ми да живее там? Ако ние съставим някакъв план, който, с който да се харесаме на Райчо, а, той идиот, че ни остави целия втори етаж, а от втория етаж се стига по-лесно до седмото небе. Какво мириш тука? Пека кекс. Така. За Райчо. Ще го изненадам, като се прибере. Чакай, значи ти вече си задействала някакъв план? Задействах моя план. Но ти в него не си на втори етаж. Я що се охарчих за това цвете? Значи всеки сам за себе си, така ли? Става чуде. Ще страдаш, моето момиче, ще страдаш. Зара, да разбирам ли, че вече си свясно момиче и най-накрая помагаш на семейството си? Да, помагам на себе си, за да се докопам до етажа на Райчо. Затова му пера и му гладя долното бельо. Че аз до сега не съм те виждала да переш собственото си бельо, а сега гладиш Райчо. Баща ми, откакто станах на 16, не носа бельо. Това не трябваше ли го казваш? Ти повдигна темата. А, Райчо.
Ще останеш положително изненадан от резултата на моята инициатива. Нанесох по колата ти химичен препарат, който за сега го има само в нашите лаборатории. И? Ами, след нанасенето му, по джантите и по стъклата, е невъзможно да се залепят мушици. Да, бе, бодалкаш ме нещо. Не. След химичната реакция, повърхността на стъклото става абсолютно гладка. Да, даже някои индивиди сред насекомите се възползват. Забелязах една женска, която два пъти пусна малките си, като на парзалка по предното ти стъкло. Аленко, искам нещо да те питам така. Не мога да ти кажа формулата, все още я пазим в тайна. Не, искам да те питам, ти от кой отбор играеш? От на мамата Еми или от на Коцето? Аз го правя за себе си. Да, бе. Мотивиран от мама Еми. Значи така, още един предател, браво, и ти падна на нивото на жените. Въпреки, че той е толкова ниско, че трябва да копаеш, за да го стигнеш. Кашляй, бабо. Ти? Мислиш, че сме приятели, че няма нужда от подобни комбинации, за да ме харесаш. Коце, приятелите с приятели, масирението си е с пари. Това е народна поговорка. То пък един народ. Добре, бе, айде, пробвай се. Ако можеш, пробвай се, бори се. Ако можеш, успееш, окей. Ако не, те пускам по парзалката. Пускаш ме. Негове! Работи! А ние бяхме луди глави. И той ни кани по случай новия си паркет. И като купил коняк в огромни количества. Много беше модерно тогава да се пие коняк с шоколад. Обаче не щеш ли, понеже се напихме страхотно, някой да вземе да забрави пусната чешмата в банята. На сутринта, като се събуждаме, изтрезняхме моментално, защото гледаме как целият паркет е надут от наводнението. Само на горния етаж. Сух. Много забавно. За това държа на горния етаж. Има си предимства. Ти си ми разказвай, не ми пречиш. Само гледай да не споменаваш горния етаж. Добре, а пък имахме... Последните два билета за мача в събота. И поне си ми приятел, ти ги подарявам. И двата? Да. Идеалка? Значи си имам Батколю, отиваме на мач. Е, що Батколю? Може вземеш който си искаш. Ми да бе, имам два билета, ще взема който си искам. Ми вземи мен. Става, окей. И сега вълната. Чакай! Какво ме си поро? Заради тебе ще пропуснем мача. Ще го пропуснеш ти. Но не и Райчо. За Райчо ще осигуря място в ложата, където му е мястото. Печели. Как така печели? Тя игра нечестно. Ако ще има състезание, трябва да има и правила. Окей. Искаш правила? Имаш ги. Райчовите правила. Кажи ми сега за ложата, има ли коляк? Първо и много важно нещо. Не приемам възражения. Само подкуп. Така, сега готови ли сте да чуете Райчовите правила? Аз съм си роден готов. Ти си си роден готов, идиот. Достатъчно. Чуйте правилата. Всички ще преминете през три кръга. Първия ще е под надслов Армаган за Райчо. Трябва да ме впечатлите с нещо специално, не с някакъв буклук от мола. Тоест трябва да ми подарите най-свидното си. Под най-свидното какво разбираш, защото ако на вас вече съм го подарила. Зара, Костадин, чуваш ли какво говори дъщеря ти? Да. Не, слушам Райчовите правила. Втори кръг. Оцелелите от вас трябва да напишат ода за Райчо, т.е. за мен. Тези, които ме възхвалят най-добре, отиват на финал. Въпроси? Аз имам един. Не разбрах къде трябва да одим за Райчо. Е, Зара... Подарявам ти най-свидното си. Три талона за 20% отстъпка в мола. Аз заминавам за USA. Ти добре ли си? Аре, чао. Какво се занимавам? Следващия. Подарявам ти най-свидното си.
Миксера, с който съм разбивала кашечка на близнаците. Ама това обикновен миксер ли? Не, ръчен. Миксирай в двете посоки и няма разваляне. И как да няма, току-що ми разруши настроението. Аре, довиждане. На мен най-свиден ми е изследователският ми телескоп. Лично с него съм открил непозната до сега звезда за човечеството от обратната страна. Знам, бе. Звездата е наречена Армагедон. Армаган за Райчо. Така е наречена? Емко ти... Да право ме разчувства, бе. Какво по-свидно от пръстен уникато чисто злато за някое пръстлен напала в Райчо? До сега си мислех, че най-свидното е да имаш звезда там горе на твое име и да блести. Ма така като гледам, е по-яко да блести златце на пръстчето ми. И легълце си има. Добре. Одобрявам. Одобрявам. О, коце, молете се. Едва ли има с какво да ме впечатлиш? Ако искаш, предай се. Сигурно си прав. Но така или иначе съм тук. Ще ти подаря най-свидното си. Тесте карти с голи ретромацки. Ама това е? Това тесте, ето е играно само с 32 карти, а останалите 20 са... недокоснати. Абсолютно девствени. Благодаря ти, коце. Така. За втори кръг се класират коцето на първо място. Мама е ми на второ. И Емко на трето. Айде сега, изчезвайте да творите стихове за мен. Искам да остана насаме с подаръците си. Да, господарю. Искам да ти се извиня, че досега играх срещу теб. Направих грешка и искам да си поправя. Затова си позволих от твое име да напиша одата за Райчо. Понеже ти не пишеш много добре. Да, ма съм добър като човек. Като човек съм добър. И затова ти прощавам. Да. Е, сега като спечеля горния етаж. Като спечелим. Нали вече сме от един отбор. Тим. Както обича да казва Боби от човешки ресурс. Боби? Абе, всъщност, като се замисля, аз маям друг план, в който ти не фигурираш на втория етаж. Как така? Нали преди малко ми прости? Простих ти, за малко. Обаче, като се замисля, ти що веднъж си ме предала, ще ме предадеш и втори път. Плюс това, къде да съм сигурен, че мама тия ми не те праща, за да ми направиш саботаж? О, като това са пълни глупости. Да, и това, което си написала, са пълни глупости. Одата ти не струва. Момент. И кекс е на Райчо. Да, ма, аз го ям. Е, това е. Аз го намирам за гениално. Какво е той? Въобще не струва. Чуй ме сега как аз те величая. О, Райчо, о, титане, с тебе, който плава глупостта, остава на далечен бряг и влязъл с теб в морето на живота, попътен вятър навсякъде го следва. Чакай малко. Това за брега си е мое. Откраднала си го. Как така? Я дай да видя. О, Райчо, а, и то е верно. Я дай да видя и твоето. За мое оправдание искам да кажа, не съм крал от никого. Просто го купих от Анастасия. Право ли си, пак ме предаде. А това Боби от човешки ресурси щеше да го одобри. Аз предложих ли ти? Предложих ти. Ти какво каза, че са глупости? Да, и точно за това, че са глупости, я преработих. О, и аз ти го. Да, ето има поправки.
и ми харесват много повече. А? Ето давам ви пример. И поне се на вълните на успеха, ти за всяка кака си утеха. А? А вашето е... И поне се на вълните на успеха, ти в сърцата си утеха. Да, да, ма това на вас не ви носи успех. Защото Коцо поне на още 5 места споменава каки. И именно заради това той и Емко отиват на финал! Yes! Yes! А вие, мили дами, оставате на далечния бряг. Това е възмутително. Възмутително е твоето отношение към собствения ти син. Нека дърник си, майче. Откажи се! И ще те пожаля. Няма пък. Така, правилата на трети последен кръг са следните. Аз, Райчо, като жури, ще обиждам Кръстосо, нали? Да. Окей? Така. Този от вас, който пръв избухне и ме обиди, е аут от играта. Така, може ли един въпрос? Може. Понеже Емко е Женчо, ако избега без да ти отвърне, счита ли се за моя победа? Окей, дил. А, така. Кажи чао-чао на втория етаж. Емко, ти си смотаняк. Ти си толкова смотан, че даже и смотаните те мислят за голем смотлю. Как така ще обиждаме? Абе, бастоняга! Ти не само си смотан, ти си смотан учен. Твоите приятели и колеги учени не са ти приятели. Те изследват твоята смотаност. Смотлю! Ааа, много търпиш. Ти не ставаш за нищо, женките не ти обръщат внимание, защото си смотан. Подминавате, защото си бастун, защото си стълб, ботур. Говорим. Твоите изобретения са смотани. Моля? Така. Каза ли нещо? Отпишти се. А? Не само, че са смотани. Те са нефункционални. Не работят. Нищо не може да изобретиш. Щото си смотлял. Щото си бъгав. Емиле, бе! Ти си мерна единица за смотаност. Тъп човек, смотан човек, един Емко. Отпишти се. А? Ай, усата гад такава! Ще ме обиждаш, че съм помагал в кухнята, а? Емко спечели! Ти си издани, лузър! Аз победих! Аз победих! Ти пък толкова си смотан! Как можа да издържиш на толкова обиди от този гаден гном? Еми, Коце, забравяш, че откакто се помня, живее с мама. Ох, на мама! Златното дете на мама! Мамо, благодаря ти, ти ме направи стоик! А сега е притежател на горния етаж. Престани да обясняваш. Ти че ли да пренасяш багажа ми горе? Знаеш, че игра за мен. А, не. Този път играх за себе си. Не! Що ме кажа? Не! А, нали свърши, нали загуби, бе? Ти чудовка! Сега, как ти казвам? Е, сега, в Щатите! И вие ще ми липсвате. Е, ми това е. Ане, лео, ане! Етажа е мой! Вие сте най-големите бълъци, които познавам! Оставам си на етажа, няма никаква Америка! Просто ми беше супер тъпо да живея с вас и реших е така и разнообразя малко живота. Като ви послужа, а вие взехте, че ми се вързахте. Вие сте няма такова семейство. Ципуро, готов ли си да изтискаш тази гнойна пупка? Готов съм. Чакай малко. Да не си повреда ръчичките. Ела тука, бе!